И здравейте отново, приятели! Аз съм JBS8 и тук съм в SpiderCraft България в Mod Survival, част 2. Тук сега трябва да изкопавам пода. Ето, както виждате, ми помагат. И сега тук ще се опитам да го направя като мозайка с недерак. Ето така. Оп, с грешка. Ето, помагат ми. Това сигурно е ворски. След клипа ще му благодаря за помощта. И така, хора. Скоро ще снимам с Сърмафин. Съжалявам, че него го няма. Но той не искаше да снима сега и затова така се получи без него. Еми, спокойно. Така че... Следващия път. Къде? Къщата ще представлява нещо като обикновена вилиджър къща. Ще е по-модерна. Ето, както виждате, нарочно оставам в ъгъла. Там ще сложа дърво. Извинете, но изчакайте само нещо да проверя. Съжалявам, но ще трябва да спра клипът.